И здравейте хора, аз съм Сено. Както знаете, ако още следите IK-Proc, не съм част от IK-Proc, просто защото се скарахме с кипъра и просто напуснах и си направих нов собствен канал. Това е... От епизодите трябва да сте разбрали, че това е Pirate World. В момента сме аз и Раптора и Пулс, които са един отбор. Което е лошо, защото мога да ме нападнат. Но надали си го направят. И така. На последния епизод доста се е променило, т.е. аз промених доста. Нека започнем от началото. Като за начало и тази порта с ръчка, което ръчка трябва и от другата страна да поставя, защото да. Обаче от другата страна ще я поставя някъде на тайно място. Също така сложих цветя. Всякакви цветя, каквито имах сложих. И така малко зелени надали, защото беше нищо нямаше. И пътеки в града. Просто мисля, че така е по-добре, отколкото да са някакви оформени. Тук имаме ферма за уит и ферма за диня. Тук виждам още една порта, пак и с ръчката. Направил съм ги такива широки, защото с конете иначе не мога да се минава през едно блокче. И през дените, че не мога да се минава, не съм 100% сигурен. И така, рози и всякакви работи. Сега да имам отгоре да им как ще изглежда. Смисля, че имаше един по-добър. Това са направите. Да. Тая ферма половина сега направя аз. Тоест, чуйте се. Фермата, и ще ви кажа и главно за какво се разделихме с Анчето, нали, в смисъл те за какво ме напуснаха. Направиха тази ферма, това са направите, макар тя ще го промените. Направиха го, обаче го направиха с клей, то розов клей. Аз мисля, че го паза някъде. Къде го паза? Ето го. И без си наредено така, което за мен беше много грозно. И просто казах, че ще го променя. Го бях променил, казах, че ще го променя. И явно вчера го промених и те вчера ме напуснах. Тук беше клей, тук нямаше нищо. Клей, вода течеше, клей, тук и беше до тук, нататък беше разрушен. И така, долу те си правили едината това фермата, което ще да го правя малко, като няма малки уточнения на вид. И така. Айде, като се кача горе, пак ще се върна. Айде. И здравейте хора. Вече сме горе. Само си това. И така. И това е. Тук почва е порта. Откато видите. Ето е реката. Между другото там на водопада беше едно блокче само. Както е смисъл, само едно блокче беше и беше доста някакво тъмно. Клющава. И направих така по-широко да изглежда. Бамбука там ще го махна. Това е горе-долу, в смисъл. Те къщите няма да са... Ще са така точно както са тия.
няма да се тръгне така по средата, ще вътре в скалите. Така ще се случва. Тук навсякъде планини и това ми хареса, че тук ще се изкачва. Тук награва, което по едно време ми трябваше грава, ужасно много ми трябваше грава. И да, види се наздахва. Има лаг в сервера, ще забеляза. Ето аз забелязам. И го усети гади. 16 лева съм, още някакъв лева и бам, 30. Тук ще чуя как да го направя. Дали я служа глас? Или... не знам, чуя се. Крив. Изправяте се, стойко. Имам 300 ради, с 300 ради трябва да купим. Или аз си имам от другите. Браво. О, шит. О, чили. Това с това трябва да стана. Браво, чили. Така. Опа. Сега, тук да почнем. Ще има сторище за долу, ако вече съм казал, не съм казал. Обаче мисля, че това. Така сега съм само аз получи това. Мисля тук малко да забързам, защото... не, всъщност няма да забързам, както. Много мрази това. Аз между другото няма да мушва сега материал. Стана. Това ще ми трябва, това ще ми трябва. Ще запитам. Тук това ще е така напред. Сложено едно. Так. Тук нищо няма. Всъщност. Стол. Ще го направя красиво. И така. Let's go. Нямам шогове. Както да. После си набавя. Обаче. Чуя се как да го направя. Там да идят стълбите. Всъщност тук отиваме направо. Да, отиваме тук направо. Тук ще го правим по-добре. Правим така, цак,
Все, правим така. Обаче отдолу това вече е тъпо. Тук трябва да гледаме следващото да е 3:3. Обаче, ако е 3:3, няма да стигне един вид. Единствено не трябва повече. Както ще го измисли. Да. Ще едно го направи едно по-надолу, там да излиза все едно. И сега. Обаче тук със сигурност ще забързам. Айде.
Здравейте отново, хора. Мисля, че приключвам за днес този епизод. Само да си довърша пътечките там. Не помня какво ми трябваше. Това. Ако отворя крафтинг тейбъла, Egaci. Perfect. Така. Все пак продължаваме. Аз трябва да си направим красните. Няма да вече. Готово. Тук правим. Да. Обаче. О. Бърках се. Нещо се обърка. Както е, продължавам път. Момента. Perfetto. Тук. Трябва макар че мисля, че е кой. Макар.
хора. Мисля, че това е за този епизод на 100% вече. Следващия епизод, след това ще довършим за сигурност. И така. Това е. Чао!